Как върви играта? Втори ден сме днеска. Играта върви напрегната, тъй като се опитваме да разберем кой е демона. И поради тази причина искаме да намерим дали има аутсайдер, да го фиксираме върху мангото. Обаче много хора предполагат, че всъщност аутсайдера може или да се доложи, че е аутсайдер, за да защити друг демон, или може да има психар, който да е бил аутсайдера, този човек в ролята на аутсайдер. И в момента срещу мен има обвинение, че аз съм демон. Също така човека, който се правеше на аутсайдер, ме посочи в опит да каже ролята си след смъртта си. Аз мисля, че всъщност той е бил демон и е посочил... Говорим за Киро. Да, мисля, че Киро е демон и е посочил аутсайдера, за да го убие. И в момента той е умрял и в момента има друг демон. А ти каза ли си твоята роля на някой досега? Какво? Твоята роля каза ли си на някой досега? Не. Бях посъветвана от нашия любим водещ да не го правя. На кого вярваш за сега в играта? Вярвам на Тодор, тъй като благодарение на ролята си аз проверих и той не е демон. Това не означава, че не е миньон, но говори изключително аналитично за лошите роли и ако беше лош, според мен нямаше да се опитва да ми дава толкова идеи, въпреки че разбира се може да е опит просто да ме обърка, но според мен, тъй като беше осамотен и не е отишъл с някой да си прави схема и с някой миньон или демон да се опитва да създаде схема, и поради тази причина мисля, че на него мога да го вярвам. А кой мислиш, че е демона? В момента мисля, че е сменен, затова нямам никаква идея, но сега ще отида и ще се опитам да разбера. На тебе каква ще бъде стратегията? Да спечелиш като добър или да станеш лош? Често казвам, ми се иска да намеря демона и аз да стана демон. Успех! Да видим дали ще стане.